Отново сме в студиото. Тук вече е доцент Кристиян Таков, преподавател по гражданско право в Софийския университет. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добра да е вечерта на всички нас. Сега исках да разбера това, което се случи вчера. Гласуването в пленарна зала и оставката на министъра Христо Иванов е всъщност отказ от реформа или е някакъв шанс да се даде някакъв нов тласък на реформата. Има и такава гледна точка. Чухте Румен Петков, мнозина смятат, че сега всичко ще се отпуши и с огромни мнозинства ще настъпи голяма промяна в съдебната система. Честно казано, не го слушах и по тази причина не го чух, но... Добре, това е теза, която битува. Че сега, като го няма Христо Иванов вече, има огромно мнозинство, което ще промени съдебната система. Как? Не знам как. Вероятно имат предвид някаква козметична промяна, която въобще не може да бъде наречена реформа или промяна. Така или иначе, ясно е, че историята се прави от личности. Историята не се прави от маси. И, за съжаление, протеста, който е организиран тази вечер в 6:30 пред Народното събрание, дано там да има много хора, само че не той ще промени нещата. Нещата могат да се променят от много концентрирана малка група хора, най-добре с много ясен център, какъвто център досега беше Христо Иванов. Не искам някакъв култ към личността да творя. Много хора във Фейсбук си сложиха негова снимка като профилна снимка. Сега това са, тъй да се каже, грешки на растежа. Но самият той, воден вероятно от прекомерна скромност, казва: моята личност няма никакво значение. Напротив, има огромно значение, защото аз не виждам кой ще го замести. Който и да го... Кандидати много. Не, искам да кажа с ефективността и успешността, с което той беше тръгнал. Успешен ли беше? Извинявайте, че ви прекъсвам, но ето тук непрекъснато идват хора и казват: той не внесе нито един закон, той неглижира Конституцията, той имаше неща, които можеше, включително и господин Петков каза, че тази промяна в прокурорското съотношение в камерата на прокурорите в ВСС е можело да се случи с закон. И Христо Иванов не го бил знаел това нещо и за това всичко се е превърнало в порок. Казвайте, вие сте доцент от Софийския университет по право, със сигурност по-компетентен. Големия проблем на днешната медийна среда, не само българската, въобще на днешната медийна среда, е, че идват всякакви хора и под претекста всички гледни точки казват всичко. Утре някой ще дойде, ще каже, че земята не е плоска, а е в длъбната и пак гледна точка. Не искам да се захващам с, как да кажа, специализирани правни анализи в рамките на едно твърде късо време. Само едно помислете. Ако вие имате някакъв човек, с когото сте сключила писмен договор, и той 2 дни по-късно дойде и ви каже: всичко е въпрос на бъдещи преговори, всичко е въпрос на диалог, ама имаме писмен договор. Всичко е въпрос на политическо решение и така нататък. Съжалявам. Става дума за една дълбинна аморалност, която се скрива зад прекомерно говорене с непознати за хората термини. Проблема е, че ние трябва да виждаме не многото приказки, а плодовете на това, което те правят. Плодът е пределно ясен. Какъв е плодът? Гнила ябълка. Но не в смисъла на една съдийка, в смисъла на една цяла институция. Тази институция е прокуратурата. За съжаление, трябва да го кажем пределно ясно. И тук ще позволите, министър Христо Иванов се опитваше и ще се опитвате първа да се движи в границите на възможното и мислимото. Той знаеше, че с прокуратурата, с това парламентарно мнозинство, а още по-малко с такова нестабилно конституционно мнозинство, той не може да се справи. Защо? Защото просто няма политическа воля. Вижте, големия проблем е в това, че българската политическа класа от 25 години насам няма никаква идея за държавност. Самата мисъл, че има разделение на властите, те я знаят, естествено, ще я потвърдят, ще я повторят, но те не я живеят на практика. За тях няма никаква граница между отделните власти. Те смятат съдебната власт като своя територия, която от време на време ще поупотребят, докато са на власт повече, когато не са на власт малко по-малко. Защо се страхуват от прокуратурата, между другото? Поради свои зависимости. И не искам да казвам кой какви зависимости има, защото не знам и не ме интересува, но
по поведението ще ги познаете. Когато някой не смее да пипне главен прокурор и прокуратура, това означава, че той или е изначално генетично роден страхлив, или е уплашен основателно. Ама тук става дума за 200 и няколко депутати, доцентите. Не става дума за 200 и няколко депутати. Става дума Само за 10 реално са гласували. Става дума за ръководствата на политическите партии. Не е нужно да имате неща и папки срещу 200 и кусор депутати. Достатъчно да имате срещу ръководителите на политическите партии, които после разпореждат на доста некадърните станали депутати, незнайни никому. И нямащи друга реализация, освен политическото си битие в Народното събрание, хора как да гласуват. Тия хора, поради, как да кажа, умерени други възможности, са в тежка зависимост от ръководителите на партиите, а ръководителите на партиите са вероятно в тежки зависимости от миналото и настоящето си. Толкова е просто. Не е нужно с всеки го да се саморазправяте. Ако е така, че българските шефове на партии и лидери са толкова зависими, че не смеят да пипнат прокуратурата. Вие разбирате ли какво казвате? Да. Хора управляват ви партии, чието лидери са зависими. Това е отчаиващо. Е отчаиващо, за да не е отчаиващо да не го кажа. То е ясно. Казвайте каквото искате. Тук е територия на свободното слово, но това е ужасно, ако някой с някакви папки, с някакви зависимости дърпа конците на съдебната реформа, която обаче не е за 5 човека, тя е за всички нас, нали така? Точно така е. И трябва да ви кажа, че нестаналата съдебна реформа означава нещастие, кръв, пот и сълзи за неопределен брой и неопределяем брой български граждани за неопределено дълъг период от време в бъдеще. Нека всичката тази кръв, пот, сълзи и нещастие да се струпат като грях върху уния, които не спазиха обещанията си. Не ги проклинам, пази Боже. Става дума, че те трябва да понесат нравствената отговорност. Що могат... Само, че, доцент Таков, знаете ли, мнозина казват следното, и аз съм слушала такива коментари. Какво сте се сега взряли толкова? Хората нямат хляб да едат, а вие съдебна система. Това е най-малкото. Другото, това ще направи ли някакво си съотношение на прокурорите, на политическата и на професионалната квота 5 на 5, 6 на 5, 4 на 5. Това ще превърне ли процеса в по-бърз? Това ще го превърне ли в по-справедлив? Това ще накара ли хората да повярват на съдебната система? А вие ги занимавате с някакво съотношение, като в оная песен 4-4-3. Представете си един ужасно дебел, тлъст, опасно за себе си дебел и тлъст човек, който вика, и от тия пържени картофи няма да умра. Я да ги взема и тях. И тази пастичка е много хубава. И това бомбонче страшно ми се услажда. То, как да ви кажа, това са твърде много мерки. Значи няма едноактно действие, политическо, законодателно или каквото и да, което да оправи съдебната система с някаква вълшебна пръчка. Пет се вика, аз съм си мислил, нали, в вагони внасяме съдии от Германия и Холандия, за да оправим нещата. 2-3 месеца ще им стигнат, за да се корумпират. Средата тук е такава. То проблема е в средата всъщност. Но това не означава, че като не можем с едно действие да направим нещата, не трябва да опитваме с множество. И Христо Иванов в своя проект и в своята стратегия, под която се подписаха всички тези, които сега и изневериха, по политически съображения, не знам какви решения, всичко било въпрос на диалог и така нататък. Христо Иванов с тези 60 страници законопроект щеше да успее много, ако го бяха подкрепили. Но нямаше как да го подкрепят, действително, защото то не е в техен конкретен интерес. Техният хоризонт е до утре в други ден. Техният хоризонт, освен това, е обидно нисък като материален интерес. Разбирате ли, това е ужасното. Те са годни да продават народен интерес за милиарди, за да гепят, извинете за израза, някакви пършиви едноцифрени милиони, които да инвестират на тъпо място на всичкото отгоре, всички да ги разберат. Но това, което искам да кажа, прокуратурата Христо Иванов беше решил да не я пипа, защото смяташе, че не може да я пипне. Той днеска твърди, че Борисов му е казал, всичко, което правиш, трябва да го съгласуваш с Цацаров. Мислите ли, че е така? Или да, сигурен съм, че е така. Значи, Христо Иванов, според мен, има много
ведри и ясни и радикални идеи как да се оправят нещата, но тъй като той е получил политическа подкрепа само за една малка част от това, което иска да направи, няма как да опита всичко и да каже или всичко, или нищо. Ще получи нищо. Но да ви кажа идеята. Значи идеята да капсулираме в момента прокуратурата, да я изолираме от останалата част от съдебната система, тя да вреди по-малко, вече явно е безпредметна, защото те и това малкото не искат да дадат. Искам да кажа това, което според мен е пътя напред. Прокуратурата по какъв начин вреди на България? По 3 основни начина. Като повдига неоснователни обвинения и тормози сума народ. С обвинения... Значи, ще започна срещу вас някакво предварително разследване, ще ви викам по 3 пъти в седмицата на някакви разпити, за да ви притискам и вие да не можете да си вършите останалата работа. Това е най-малкото психологически тормоз. Втория начин, по който прокуратурата действа, е като внася некадърен обвинителен акт, така че обвиняемия да бъде оправдан, за да няма какво да направи при негодни доказателства. В случая нарочно ли е според Христо Бисеров. А вие как мислите? Естествено, че е нарочно. Тоест прокуратурата нарочно пише некадърен акт. Трудно се доказва, че някой нарочно пише некадърен акт, при положение, че неговата кадърност в общия случай не е особено висока. Но да, има такива случаи и те не са един и два. Това струва ужасно много пари на този, който бива оневинен по този скъп и сложен начин. Но плаща ги човека, откраднал ги, деца вика Бог дал, прокуратура взела. И плаща за некадърно обвинение, което съда да го отхвърли. Да, съда няма как да не го... Това е зловещо, което казва. Зловещо е. Стар номер е. Третия начин. Прокуратурата бездейства там, където трябва да действа. Не повдига обвинение, което има двояко значение. Първо, пазим прокурорски чадър над някого и второ, изнудваме, защото както не го повдигам днес, така мога да го повдигна утре. Така че внимавай какво правиш. Това са 3 начина, по които прокуратурата действа. Каква е тази реформа, която ще накара прокуратурата да забрави тези стари вълчи табиети? Никаква сериозна реформа, колкото и да е дълбинна, няма да постигне мигновени резултати, защото там ще са същите хора. Както се казва, с стари кадри нов бардак не се прави. Проблема е огромен. Става дума за действително десетилетна отрицателна селекция. И сега ще си позволя да хвърля бомбата. Бомбата ще предизвика ступор, ще предизвика после усмиване, след това научна критика и накрая със сигурност истерия. Бомбата е следната. Дръжте се. Здраво. Държа се. Толкова бомби се хвърляли. Това не е нищо. Добре, държа се и ви слушам. Чак толкова революционно. Приватизация на обвинението. Звучи страшно. Звучи... Не мога да си го представя. Веднага ви казвам. Трябва да го... Не се шокирах, защото не мога да схвана логиката как да се приватизира обвинението. Разкажете. То вече е приватизирано в известен смисъл, но не в този смисъл аз го имам предвид. 127 от Конституцията, ако се не лъжа за номера на текста, казва, че прокуратурата следи за спазването на законността, като повдига и поддържа обвинение. Някой веднага ще каже, това е монопол на прокуратурата. Истината е, че не е монопол на прокуратурата. Обвинение би могло, при съответни законодателни изменения, чуйте го, да се поддържа от всеки го, за всичко, срещу всеки го. Аз съм убеден, че вие сте взела подкуп. Прокуратурата е сезирана. Вие в качеството си какъв на гражданин или на... Аз, Кристиян Таков, доцент Кристиян Таков, смятам, че Светлана Каризова е дълбоко подкупна, защото е поканила преди мене мой политически противник, т.е. то на сто е дал едни мангизи. Вие не сте длъжностно лице, така че това не е подкуп, но да кажем, че сте длъжностно лице. Аз събирам доказателства и отивам в прокуратурата и викам, хора, вижте я, държавен служител, подкупен, прави безобразие. Те викат, добре, ще видим. Започваме производство срещу неизвестен извършител. Първо най-вероятно, по заявителски материал. След 7 месеца казваме, не намираме данни за престъпление. Тогава аз в лично качество предявявам обвинението с събраните от мен. Не ме питайте как, при какви условия, какви предпоставки и така нататък доказателства. Аз действам вместо прокурора. И може и да успея да го докажа.
Ще кажете, как Някъде вие... случва ли се? Случва се в много случаи в англосаксонския свят. Много пъти и в много ситуации за много престъпления. Гражданин става частен обвинител и заменя прокурора. Това се случва и у нас. Аз не съм специалист по наказателно право, но така наречените дела от частен характер, например лека телесна повреда, обида, клевета, се преследват по тъжба на пострадалия. Убийства, изнасилвания, държавна измяна се преследват, да се каже, екс официо, т.е. служебно от прокуратурата. Пречи ли нещо аз, вие, вашите колеги, всеки един от нас да повдига и да поддържа такова обвинение? Не пречи. Още това трябва да има закон, Да, но това не е Конституцията. Това не е Конституцията. Ми внасяйте ги тези закони, защото всички казват, никой не внася закон. Кой ще ни ги приеме? Министърът не бил внасял, кабинетът не бил внасял, такива неща се говорят. Това е изключително радикална мярка, която министърът много добре знае, че при това мнозинство не би минала. Още веднъж не става дума за конституционно мнозинство, но искам да кажа на сегашното управляващо мнозинство. Ако искате, можете. Според вас има ли съдебна реформа в тази конфигурация на парламент? Тогава за какво говорим? Просто казвам какъв е пътя. Той не може да бъде поет веднага тази вечер от 6:30. Т.е. вчера с оставката на Иванов и с някои други неща сложи ли се точка на съдебната реформа? С оставката на Христо Иванов се сложи началото на една нова нравствена ера. Това е. Благодаря за този разговор. Благодаря на вас, че отново избрахте лице в лице. До утре.